И коста хора, аз съм Крис. И това е Майнкрафт с братовчетме. Така, ето, направи си стълбичка, бе. Направи си стълбичка, бе. Ето, виж, имаш стълбичка тук, качва се. Качвай се. Хайде, хора, не, това е нов survival show, ще снимаме всяка седмица или всеки ден. Не, всяка седмица. И така, време е почнем за оцеляването. Какво ще правим сега? Абе, иш, правиш, бе. Знаеш, че цял свят те гледа. Нали знаеш, че цял свят те гледа? А? Та пак. Измамник. Гледат цял свят. Ако не знаеш. И хората ще намразят. Хората ще намразят. Какво да направя? Абе, взимам си... Махам го. Цял свят те мрази. Цял свят вече те мрази. Цял свят. Цял свят също тебе. Бой, бой, бой. Той е моето дърво. Махица, той е моето дърво. Махица, той е моето дърво, моето дърво, моето дърво, моето дърво, моето дърво, моето дърво. Ще прецакам до края. Моето дърво, той си е моето дърво. Добре, това е моето дърво. Той е моето дърво. Той е моето дърво. Той е моето дърво. Той е моето дърво, направи го на Peaceful тогава. Той е моето дърво. Направи го на Peaceful. Или няма да убиям повече. Да, вярно. Хубаво. Дека. Вече постъпим. Значи, Пръщай за тук. Айде, че. Оставя си ми дърво, благодаря. Давате. Варда! Че си измъмти! Искам при мама! Искам при мама да половин сърце съм. Не, миско не се направи на Peaceful. Няма да скъп някакъв гъднер. Не бе, тогава няма да може да се убиваме. Тогава ще ни е много трудно. Да, ама няма да има зомбата. Да? То е хубавото. Не искам зомбата. Ще си наберем малко айтами и тогава. Значи, когато снимаш ми Да, снимам, виж. Не. Давай. Първо, че цял свят ще намрази. Той имаме XP, вау. Цял свят ще намрази, първо. Трябва да направим такива. Къде си обаче? Копвам си дървото. Той зад мен. Аз просто си копвам дървото. Добре. Трябва ми крафтинг за малко. Ето за него. Чакай, я да взема една кирка. Мъщението! Айде, бе! Пагато. Какво ни преди тук? Дай си ми дървото. Добре, добиш. 27 са. Как така? Чакай. Ето, погледни в мен, няма нищо. Престани, казвам си да не... Крафтинг те го ги взел. Внимай сега сме на... Изчакай! Отмъщението. Отмъщението. Сега си ми дай нещата. Отмъщението е море. Дай ги! Ако повече няма биеш. Добре, дай ги. Ще налага да смечеш ти. Дай ги! Добре. Чай малко сега. Чайци много трудно се дават. Тя си е моя! Какво съм го щупил, бе? Ти си го щупил. Кирката за мен е благодаря тогава.
хора, очаквайте на другият ни епизод да бъде с модове. Крафтинга е за мене, благодаря ти. И честа е за мене. Много ти благодаря. Крафтинг и чест. Много ти благодаря. И кирка. Айде бе, какво съм ти направил бе? Какво си мислиш? Това, че си направил ти, не значи, че мога да научиш. Абе, добре, айде малко, не Няма ти върна меча, няма ти върна меча. Ще кръстя много бойща. Ще кръстя този епизод много бойща. Окей, хора. Окей, хора. Стигам синглплеер тогава. Просто 3 епизода. И Last Man. Така, хора. Както виждате, съм доста развит тук. Айде бе, Митко, зойни. Ама да подам работи. Ще ви направя. Плиз, Митко. Аз ще се отида в къщата между другото. Ще дам една Iron брадва. Къде си? Мисля, че ще ме изненадаш ли? Излез пред мен за малко. Ела ще дам една Iron брадва. Само без да си му почнал, ясно? Хора, почва смешно. Аз отивам в къщата. Айде сега намери. Той ти виж да се измъкнеш, аз се спасих. Ето и пак само се отбиваме. Давай да почнем да се убиваме. Само? Ами не ми отне никакъв живот между другото. Добре, дай ми нещо. Айде, идвай в къщата ме. Ако си ми гледал епизода, ще знаеш къде съм. Вие работи имам. Махни си, искам да си го отворя. Давай. Той е фурна. Оп, извинявай. Инерцията. Да, то ще взема. Ела в моята къща. Нетко, давам ти хляб, ела да си вземеш хляба. Вие колко много хляба. Ама аз сега ще ме правя... Не съм. Виж? Нормално. О, зомбито!
Аз го намерих. Дай го. Не, убивай го. Искам да живее. Аз мога да се опитам да го яхна. Чак. Прощавам ти. Само една малка равнина ще направим. Окей. Да? Ела. Ела седим. Дай да седим. Страна няма нищо. Да седим на вечеря. Как? Аз не съм гладен. Ох, тям да убивам зомби. Ай. В момента е вечер. Ха? Ой, мъжи, дай да го убера. Аз ще убера житото. Убивай го. Сам просто го засаждай. Ау! Опа, извинявай. Тя защо направи да се скочи? Как? Много по-малко. Айде, виждаш на наваля. Не така, ето ти, чакай, ето ти една шапка. Ела. Някаква светлина. Хора. Трескаш там? Вижте ме бронь. Дента на... Не, я ще дам. Не, дента навали дъжда. Искам да се вижда пак. Искам да се вижда пак на главата. Хей ми ти шапката. Да, разчет. Бъде! Отко. Знаеш какво направи наистина? Ти си прецеда в момента. Какво направи с картофа? Унищожи ли го напълно? Ти ли си го унищожил това? Грешен въпрос. Грешен отговор. Отсъдната задника. Чакай да видим. Не съм си направил. Тия новите неща са много трудни. Аз не знам даже къде да се направя най-степ. О! Задника. Аз се връбвам сериозно. Задника. Така, хора. Нека. Ресурс пак. Чакай да сложим ресурс пак. Заключим се. Дефолт. Глобал ресурс пак. Майнкрафт. Добре, за сега имаме 20 жито. Еми да, аз пробирам брачет. Не, мисля, че може. Добре, вече е нощ. Айде, нощ е. Аз ще покъпя малко в басейна. И хора, това ще е за този епизод. Първо ще видим глупостта на Митко. И ще приключваме този епизод. Не, защо ще приключваме? Ами той е 14 минути вече. Още малко да. Това е глупостта. Ще стоя и ще си варя дя леглото. Ти ще си ми роб. Аз добре доръсвам. Отивам за крафтинг тейбъл. Ти ще си ми роб за този епизод, разбра ли? Добре. Този епизод ще продължа, ако продължаваш, дай ми хляб. Дай ми хляб. Робе, ще застрелям. Често ти е хляба. Ще застрелям в оно и нещо. Често ти е целия хляб, който... Дай ми го. Дай ми хляба в ръката, че ще застрелям. Дай ми го. Ето, дадох ти. Не си го давам. Честа е. В честа е. Чао. Еми хора, останахме сами. Супер. Дали тук? Добре хора, ще приключваме. Вече на 5%. Айде, чао.